апарата надолу. Това ни водното. Клип ли е? Договора ли или не? Говори, бе. Клип е, да. Едва Марко. Снимай, батко. Покажи кое момче е търкало колата водно. Ето го, бе, батко. Покажи се, бе! Hello, what's the good? Alcohol? Sorry, chef. Okay. Това е момчето, което е подготвило колата. Да. Ако има забележки, фала. Айде, майсторе, давай да ти снимам сега. Помпатил се. Много отворя, виж. Камерата се върви. Днес ще умрем, когато са почели естно момчета. Си правиш шикълки с народа. Водно. Робот, това после да показваш какво се търкава, бе? Как е станала? Теди, какво си преди и сега? Запуска в интернет до кука. Батко, направи масаж на ръка. Да, мат.